структура на селекцията е като изпълнителна агент, организатор на движението. Добър ден. Да. Пред така. Точно ме писаха медиите за средствата, които обявяваме за българските... Добър ден! ...животвани земеделски производители. Точно сега започнах да им казвам графика. Българските земеделки и животновъди ще получат близо 1 млрд лева средства до края на годината. Графика благодарност от всички животновъди за всички неща, които вършим и заедно. Чакай да чуваме само да си какво правим сега, че да съм подготвен. От 18 октомври започваме националната преходна помощ. Държавни дайте малко да кажа, сам като мечка на Витошка едно време. Изцяло 35 милиона и половина. Чакай, дай пак от начало, че не го чуя. Така, значи, са събрани... Може да спрем и да говорим? Ами да, ние това ще чакаме. Да, работим. Тук са изложени над 600 животни. Най-доброто, което има България в животновътството, елита, с развъдни организации, всички видове животни, земеделски производители. От 18 октомври до края на годината, до 20 декември, близо 1 млрд лева ще получат българските земеделски производители и животновъди. Започваме на 18 октомври с националната преходна помощ, 55% от ставката на говеда, новца и кози без селекционен контрол. Продължаваме с изплащането на държавната помощ за пчели, за зимните пръскания. Продължаваме на 1 декември с обвързаната подкрепа за всички категории животни, всички схеми на 100% окончателни плащания. Следва след 8 декември седмицата, СЕПА, базовото плащане, най-голямото, след което за първи път в обичайната практика на фонда и Министерството за първа година ще платим декември месец до 20 декември и мярка 13.1, необлагодетелствени райони 1 и 2 за първи път. Всички необходими дейности по отношение на проверки, на подготовка на допустим слой са в график, за да станат възможни тези плащания. Заедно с планираните плащания по инвестиционните мерки на Държавен фонд земеделие, очакваните средства към земеделската общност ще стигнат 1 млрд лева. Това е. Има ги, разбира се, национални и европейски. Основното са европейските, базовата ставка на СЕПА. Това е. Обявили сме индикативния график за приемите на фонд земеделие следващата година. Той е на сайта, всеки може да се запознае. Помярка... С Горанов и Станева сме се разбрали преди нова година, там около Коледа. Да, да направим всички плащания, хората са доволни. Благодаря. Айде вече сега да се поразпръстаме, да може да погледаме малко. Добър ден. Какво право? Това е председател на асоциацията на местообразователите. Има и техен щанд тук. Добър ден. Нашите кметове. Какво правите? Господин премьер, тук резултатите са 70% първи турети за избори. Стига говорила за избори, сега говорим за теки за избори. А то за тариката! Само ти чакат колегите. Ето, крайно. Чурата, дали знаеш, че за Керм ще гласува? Да. Обаче само няма да ги взема с кула, не разбира. Не, сега. Ще да плаща честния му. Той е сърцето е там. Питката за добре дошъл. Добре дошли. Дай на тези да пробвам сега. Да пробвам. Пак пробвам. Добре, дайте. Вижте как са подготвени. С картинки. А тя Севда много обича меденки. Къде е Севда? Ето и меденка да си хапнеш. Живото се парня. А? Не може да го види. Къде ще кажа? Чакай, това има едно конче, аз обича много. Ето и още едно. Има и кучен така река чанс. Има ли? Как си намора? Жив съм, не по-младши от мене, 3 години. Като минеш 50, а тази къде вече сме... Бери ми меденките, че много.
20 години в Русски вкус. От другата страна. Това е шедевър. Хубав кадър. Да се види. От другата страна. Ще мина после да видя. 185 има ли хора? О, Петре! Здрасти! Ти бъдеш живот. Не, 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 не
Имате колко не очакваме за сигнали към ние, кога сме сбили коне. Много хора има. Превъзбудят. А ето ги сега тия арабски. Добре. Арабските корени на шрехвите, такива имаме и в България. Ето. Значи е та извивката на главата. Ето е типичното на арабците. Ето това е лекко поча, има спорта кариера в поча. Като ги поставиш двата един до друг, моя един ти харесва по-ра. Ето, ще види. Какво е кратава? А кой е по-бърз? Значи за километри, на тяга едно рекорд. Арабския корен е за... ефекти, прави друго нещо. Той името бе ефект, да. Ще видим, че сега ще видим нашите животни, тук са българските животни. Български породи, не само родено в България, че сте просто... Това е ясно? Ето, нека ще знам, да. Айде, нека. Здраво. Кой не? Представлява. Представлява. Здравей, стак. Ето българ. Чисто българ. Точно за това, което бъде тук. Много е тази прописа. Работи с тях. Ето универсален, чисто български топ. Имаме един жребе, стане в Унгария. Тази порода. Ще го дали в Унгария, да поздравя тяхно вече. Да. А той да е и като тежковод. Да, леко. Значи категорията е леко фрегата. Леко фрегата на категорията. Това не е любителен спорт. Не това е леко фрегата. Става заезда, но става е хоби, любителска езда. Продължаваме на пек бързо. Колеги. Да. Може ли къде да гледам сега? Ето, премиера. Да ви е живо и здраво. Дай го това, лъб. Юнак. Добре, ще ви излай. Лаха, че тук. Да. Ето на слина. Видели ли? Да. Господин премиер, само да ви изпитам. Елайте тук и ще ви направим. Веднага давам. Може ли аз да снимам? Да. Това е бащата ли? Да. Аз си държи за здрав. Това е порода, която е близо 100 годишна история в България. Става вярно, взелихте гения в Сталингария, но сега и върнаха. Да, да. Да, да. Да, добре, а колко според тебе, ако се отделя за клоните, трябва да се отдели? Имаме помощи, които влизат в подпагарите. Нека да пита човека. Значи спорт, де коне няма. И то е от спорт. Защото тази порода има. Взема агроекология. Да, значи за спортът е малко по-трудно. Една снимка, може ли господин Борисов, добре дошъл? Здравейте, може ли ни да направим? Айде. Ви покажа да дойдете при нас. Да. Здравейте.
Какви животни гледа баща? А, всеки? Ти помагаш ли? 90 козиваме. А? Козиваме, кониваме, кокошки, всичко имаме. А помагат ли? И чисти, че е гледано дете. Не едеме по един, 700-800 кг, бик си гледаме за вкъщи. Бик? И обичаш ли телешко? Мерси много. Ете за филм. Ай, кажа, не си филм. Боже, ами. Не си взрежда. Ела тук. Кажа, не дай се ми да изразим. Я благодаря. Пока, за вкус. Ако аз не съм правила, сигурно си. Колеги, мисля ми, че не е подходящо. След малко, ако обичате. Вчера цял ден само това скъпа коментира. Ами, вчера цял. За лагерите готови ли сме с бежански лагери допълнително, които ще изградим, ще ги настаняваме ли там или ще ги пропускаме към Европа? Нашата позиция е много ясна и концентрирана. Вчера с една дума как да ви отговоря? Няколко неща имате задължително да се направят. И ние сме ги направили, може би сме единствените в Европа. Споразумението с Турция трябва да работи. И това ще ми е позицията и ще настоявам колегите в Брюксел да спрат с тези нападки непрекъснато. Защото Брюксел е далече. Турската граница е тук. И там с Турби до 4 милиона бежанци. Нито лагери, нито ограда, нито каквито и да мерки могат да ги спрат, като почнат да идват с 50 хиляди. Това го изживя цяла Европа. Към днешна дата мога да потвърда, че президент Ердоган имаме ясна договорка на базата на споразумението, на базата на добросъседството и турските власти абсолютно стриктно, коректно спазват споразумението към България. И имаме нула миграционен натиск. Така че не виждам никакъв смисъл нито да строиме, нито да се подготвяме с лаги. Напротив, дипломацията, натиска, спирането на военните действия, регулирането на събитията в Сирия, това е решение. Нито огради, нито армия, нищо не може да ни спаси, защото ако са жени и деца, айде, ако са мъже, иди дой. Ако са жени и деца и ги нахвърлят така по оградата, какво ще правим? Затова дипломацията, споразумението, добросъседските отношения с Турция са били толкова важни. Дори когато са ме нападали за това. И аз като те гнам и за права на хората, и за върховенство на закон, и за свобода на медии, и лично няколко пъти съм използван за посредник между Европа и Турция за лица, които за радост след това президент Ердоган ги е пусти. Казвам, че аз съм бил причината, но съм съдействал максимум. Благодаря. Най-добрият човек. Да си жив и здрав. И ти да си жив и здрав. А, сипката е на малко. Айде, браво. Жив и здрав. Дали бе това го направиш? Ма кажи ли само правда? Казвайте ли? Да, да, ми нали сме на там? Така, давай. Лекар. Добър ден. Как се скъпа? Благодаря. Бог да ви благославя. Бог да ви благославя. Бог да ви пази. Амин, амин, амин. Ай, гледай какво злето.
Стройте по-далече, че се... А, ти как си ги облекал, сега ще кажат агитация, че правим. Там нищо не пише. Е, моля, чак. Така, да ви кажа, от 11 минути, като ходим на Световище, тази година за първи път имаме чемпион на Световна купа от 38 породи, това е едното куче. Моля ви, може ли малко да мърдне и си покажем кучета? Какво се снимаме? Бази се, защото е... Това е едното куче, това е в класа младец. А ето това куче е стана чемпион на и водбата на Световната купа в Полша. Това е каква му е линията? Това е линията, а това е моя колени куче. Това е много прилича на борто му. Само ще малко по-бърни. Но пак същия. Давата ме е същия. Да, да, ми то нали е една порода. Може ли да направим една атмосферка? И вие, Къде си пенсия? Бегой, че ти откъсна до пето. Не, това е моя куча, как си му откъсна до пето. Заповядайте. Не. Това е честно. Да. Това е твоя тат. Моя Къде е нашето фото? Къде е? Ама не е. Може ли малко да кажа? Дайте назад малко. Сега ще го... Чаровник. Това е хубавата. Там викат овчарите глава, чиста глава. Без спестик. Това е линията на фуцулата преминава направо в сърте в темната. Не знам дали медиите знаете, в България нямаше признато куче. А не знам дали знаете, че сте му съвсем хора. Важно е те да знаят. Ние за това сме облечени така. А, и той е турте с нов. Как се казва? И двамата, може ли и двамата, Доре? Да. Хайде, благодаря ви много. Тази порода, която искам да представим, като се интересува. Добър ден. Как сте? Може ли една? Хайде. Дай един телефон, ваш и си препозвай. Само дамите моите. Илия, къде са други? Какво бе? Давайте, заставай. Комисионна. За агровестника начало. Така, дай. Към овцето ще се върху. Чакай, че ме обърквате така, бе. Напред-назад. Добър ден. Най-големият штанд с овце. 35 породи имаме в България, които са възможни. 20 са български, чисто български, и 10-15 породи имаме, които са интродуцирани. Те са Франция, Германия. Да, български са. Добре, можем ли да направим, дали е възможно? Защото няма как да го разкарам.
за два дена на през всичките места. Може ли някъде от там около София да може да някое стопанство му го каме, клонете му, покажем породите овце, защото те са изключително заинтересовани. А съвсем, различно покажем да го види, друго е на картинка. Не може да го разберем нещо специално. Да, и тези как се бият. Ей! Дедо, е като кажем, като кочове се бутат, е за това става въпрос. Български породи трудни, създари са... Без да има причина, пак се бутат. Добър ден! Може ли? Добър ден! Как е добър? Нали беше по-мирион на Путин на едно финал? Да. На всички календари на Путин всяка година за новогодишните той с него. То трябва да е станало на 5-6 години вече. Ами, към 9-10 е може. Поколение трябва да има вече. И два в първия мандат, по-моему. А поколение има ли? С вяра. Ето там е създание. Скъпа, само ме паркират да напред-назад. На къде са тези? Да, разбери се с червената шапка. Много ви моля, трябва да прекратят тръжието. Защото господено вътре. Да погледне само българските породи. Е, сега. 5 минути. Знам. Сега, българските породи са тук и тази ябълки, която катарците и тъгъв, дефините опашки, с тези опашки. Така, тук започваме с нашите породи. И се връщаме на нашите. Да покажа само лично. Бързо. Е, това е вишно. Да. Е, където, да, защото не меришат. Не, ой, е вишко, да е ой. Това е ой, първо малко цялото тежи кога. Ама те си обясняваха, че като събирало и тази бомбашка, да, значи месото е против. Е, дали месото чисто, но пак ойта си я ползвате ли? Какво е миналата година с делегацията и на водат, и само това е скъпо. Дай да се организираме, че замеделието ще не е под найем, стирано, че 1000 лева нема да е. Какво е министър, като идва 4 не министъра, крал, кой? Принца. Дай му той казва на Салик правил да инвестира. Не, той идва в София. Сега 29. И повервайме, като застанем с крал принца при те овце, да сигурно ще ги вземат. Само това, да. Ще ги вземат от групи. Само това. Караколя, бързо към нашата собствена. Ето, аз съм. Чали ли? Давай. Батко. Чакай. Ето, това съм. Да видим Гара Колев. Проблема е друг тук. Дайте да се ще трудно чужите да бъдат организирани. Гара Колев, давайте. Колко е? Дайте на вас. Колко найем да ни вземем? Добре, ще го видим. Ще ги докарате така по две. Още. Тук може. Е, тук много далеч. Запомним сега. Айде сега. Айде. Леко. Тукаме тук. Ще се смеят, не друго. Господин генерал, сега минаваме българските. Ето го павилиона с българските роди. Добър ден! От тук, направо.
Нека да се готвят 10-15 минути категория, той да обидава, не бъдат. Ще питам на колко и пейте плана, ще видим, че ще работа. Да, давай, Болко, наша комитет да правим естенция. Това е традиционната българска мрежка. Българска овца, което си е нашата овца. Да, ще една единствена, няма така. Сами вземат допълнително, те които имаме мрежени, ще да се спусти. Ето това са стари български брои. Стари български брои. Това е нашата рецептура, това даре са обществите. Това си се наш патент и те получават допълнително стимулирано. За готовните брои там. Агроекология, селекцията, да. Айде бързо там, бързо, колеги. Сега. Средно родопска ареала е родопите. Ето, доцент Джакова. Нашата асоциация от родопите. Доцент Джакова е шеф на асоциацията. Колега, млад колега, бързо, каракачански. Ето ви тия прословути. Да, вярно е. Ето, женските представители. Мъничко, древно. Ето, избирам само главата. Чулакове, дайте път напред само. Път напред. Бързо. Котленската оста. Ето е. Места Котленска оста. Ето е Котленска оста. За региона е това. Ние от Котлен. Коктейл. Ние обен си взехме от коктейл. Добре. Ние взехме обен от коктейл. Така. Добре. До края ви. Ето го председател. Шефа на Коктейлската болта. Доктор Караджов. На министърката викаме, ние си взехме кочов коктейл. И то добър, нали? Да, и то голям. Сега, ето да, Старозагорската овца, опа, извинявам се, тук е Котленската. Ето нещо така полууникално, но е много малка. Ето е Старозагорската, която е бялата. Тук са още Котленската. Формата на главата е интересна. Така. Дай да върваме. Отиваме към надолу към два. По пътеката, отиваме надолу. Хайде, скрепите. Сега, там се сложи и пък чакат, госпожо министерството, наградите, които са шампионите. Да връчваме, да видим първо. Де си ще връчва награди? Аз не мога да. Де си ще върна, искам да разгледам, за да. Госпожа Челова, госпожа Челова. Тук ще излъчат човек, който отиде да представлява България в Америка. Да световно. Алло! Аз заминам през нашата мога, като едно време искам да... Добър ден! Добър ден! Здраво, Юнак! Здрасти! Така. Добър ден! От тук минаваме да уважим колегите превоплателите. Место превоплателите, да ги уважим. Те са в бялата. Бялата платка. Министър Тарева. Министър Тарева ще ги награждава. Добър ден! Много хора да се жив. Народ има. Сериозно мероприятие. Браво. И това ни е голямото България. И между другото, това си е държавно министерството е обект. Министър Тарам отпуска малко средство да го обновим и всяка година по малко. Добър ден! Всяка година. Това е манежа, къде ще бъдат наградени шампионите. Добър ден, здравейте! Как сте? Браво! Ето, нашия премиер. Така. Здраво. Сега, госпожо министър, към Чамова, нали? Към Чамова. Към Чамова отиваме. Ще чакат. Ето. Подготвят. Ето ти си шампионите, които ще бъдат наградени с малко, да заменим през преботвателите. Защото... Ама да не чакат. Не, не чакат. Не, всичко е в час. Имаме и дици. Ето ще ги погледнем.
Муслиминска земя. Това е Георги, казвай благодаря за църквата. Благодарим за църквата на Мечкарево. На Мечкарево, църквата на Байчев. Идеално стана. Нищо без Господ не мога да се направи. Добър ден. Ела бе, Йоран. Ето го. Алекс. Скъпи приятели, дами и господа, сега в момента в центъра на манежа тече демонстрация на общи принципи при преценка на екстериора при Ивници. Демонстрацията се извършва от професор Добрин Вашин Николов и главен асистент Светослав Карамфилов. След малко ще имаме удоволствието да видим ехографско изследване на овце с цел установяване на бременност. Това изследване ще бъде извършено от доцент доктор Георги Бонев. Също така, ехографско изследване на кобила с цел установяване на бременност, извършено от доктор Боряна Иванова. Всичко това добре, ще стане тук на манежа и до сцената. Къде? Да. Очакват. Дай да вървим от да. Да. Демонстрация. Демонстрация, да. Да, ще. Ще на е това на манежа. Понеже там на жълтите белата си мислите, че само там е живота. Само там е. Така, господин премьер, за мен е госпожо Чамова. Много ми е приятно. Айде, пак ми е приятно. Айде. Ела сега тук да... Ти да кажеш сега. Ела да кажеш сега. В момента правиме национални отбор по транжиране, който до година Сакраменто. Там е по-интересно. Там ще повидите това е конкурсно. Добър ден. Добър ден. Извинявам се, обаче сега е много нахална и това е да ви прекъсна работа. Сега това са хората, които се съжизнават, за да отидат в Сакраменто и да направят националния отбор по транжиране. Миналата година имаме успех, много голям успех, знаят се нашите транжори и ни помолиха да направим отбор истински. Тъй като ние сме един слуга, всякакъв има право. Включете ги във футболния отбор. Но вие трябва ги тренирате. Как ще ги транжира? Вие ще ги тренирате и транжирате, мен вие. Дай да видим какво правят. Пускайте. Айде, пускайте и момичета. Готови ли сте? Вижте, че има момичета. Готови ли сте, колеги? Старт. Точно. Малко не разумея, защото играете с жовете. Няма избор. Всички бременни и небременни. Небременните могат да бъдат подложени на различни хормонални схеми за допълнително заблуждане, а бременните се отделят като се отглеждат вече като бременни животни, като дащите са вече за бременни животни. Другата цел на ултразвуковото изследване, ранното ултразвуково изследване, е да се определят точните дати за вакцинациите при овцете.
Всички овцевъди знаят, че две вакцинации са неотложни за овцевъдството. Едната е гиротоксинията, другата е заразната галаксия, особено в вечните овцеви. Същото се отнася и за козите. При това изследване ние знаем, че вакцинацията се прави след втората половина на вредността. Айде сега усмивка на всички. И диагностицирайки временното възможност, на Добре дошли в нашото училище. Добър ден! Добър ден! И аз имам вече... Въпрос децата? За училище? Добре, лаве, добре! А това загора има ли? Там беше посолство. Направиха най-добрите. Те не са ни така мъжи. Затова има там и животни. Нямаме овчар парк. По-добре ставате, бро. Това е петел, бе? Нали е петел? Добре, аз като ветеринарен лекар си изложих калено рео. Ти поне видя червената шапчица. Да, аз вече петел. Орел е. Много си се нямам на орел. Ами то пише в лекар. Искаме да благодарим на министъра на образованието, който не пусна пари да направим гимназията. Току-що. Много име хубава гимназия. И на мене са пари. И на вас. Една обща снимка с вас. Добре, отивам при гобедата. Една обща снимка с вас. А който иска да дойде? Яде, че не, вие да дойдете при нас. Вето не кажа. Аз ще ви снимам. Може ли да правите? Айде, имам двете пари. Чакай, сеш. Добре, ало. Значи ми образуват червени шапчици да се занимавам. Сутри, донатия. Не е колично, добре си. Дома вътре да минат там на павилиона. На павилиона да не си Патабурго. Да вери на купа. Пример. На Бойко Шапкер. Така, чакай само. Бързо, бързо, бързо. Снимахте ли тук? Чакай това. Чакай да се промеш. Така, айде сега. Давайте напред да бързо. Айде ми се Госпожа Танева, погледнете, а така и вие усмивка. Браво! Страхотно! Мерси много, децата трябва да студат в гимназията. И аз много благодаря. Да, не е много, което да не обичам. Не да ли имам? Ако заседнете, за това не е. Да сте живи и здрави. Господин премьер, Да видим гледата, чакай само да снимам хората и ще видим гобедата. Аз мерси. Аз мерси на... Готови сме. Благодаря. Седапов, давай. Седапов. Давайте бе, тука бе, тука бе. Тука сме бе. Давай.
сечение с тъмена цвят, като в няколко създадено се вижда части от плацентата. По-специално това са стъпчестовите графови гладони, които са основата на плацентата. При по-голяма временност, които са вече дава и Спирам.